Така и така, после просто нямаме време да го пуснем, така че да. Не, че е много важно да гледате скиновете, виждали сте ги преди. Да, обаче имената на отборите, в момента OBS-а се просто отказва да действа, затова не мога да ги добавя, тъй че... Да, е, няма значение, така. И без това всички познават отборите. От синята страна имаме Crossfire Gaming, от лилавата имаме бисквити и закуска, сигурно съм, че си имат право точно фенове в Twitch-чата. Абсолютно. Ако сте фенове на Crossfire или фенове на бисквитки и закуска, сега е момента да кажете Танго обичам те, или Копа обичам те. Или Води обичам те. Или Води, просто искам децата ти или някакви такива неща. Мисля, че обърка стрима. Та, започваме. Да, започваме. Да, и вече сме в игра. Всъщност, да, забелязваме, че... Да видим соната дали отново е започнала. Да, да, сон отново се сфери, Чарм. Ами, получи му се миналия път, както видя, спамеше си човека, съвсем спокойно, харасваше, състемваше. Виждам обаче, че Елиза Топлин е започнал с фласк, както и Каслин в мидлейн. Докато Шен е заложил на Доран Шилд. Да, така е интересно, той всъщност Доран Шилд. Вероятно се пази от Ноктюрн. Може би обмислят те някакъв. Обаче мисля, че може да има, че може да видим някакъв левел 1 сблъсък тук. Twisted Fate, подготвя пикакарт. За малко Води умело доджна този какун. Шенс този Дорен Шилд ме навежда на мисълта, че се подготвя за лейн слаб. Това също е възможно. Ще видим какво ще направи той сега. И двата тима са купчени. Така че няма никакъв индикейтор дали ще има лейн слаб на този етап. Така е, да, в момента лилавия отбор пази синия си бъв. Не мисля, че сините да оттегнат. Отново нямаме кой знае колко ворда в enemy джунглата, докато лилавия отбор доста дефензивно, така са ворнали собствената си, ворнали са входа към червения бъв. Да, също се и този ворд тук. Добре са ворнали те. Докато синият отбор до тук не са сложили нито един лорд. Ами в момента предполагам, че Сона просто запазва своите лордове, за да може да има някакво предимство във вижа на по-натам. Виждаме, че Вейн в момента е от към... е от страната на топ лейн. Вейн и Сона и двете са се запътили към топ лейн всъщност. Или към мид. Което всъщност е, да, да добро решение. Доста добро решение също този Касадин. Да, и виждаме Twisted Fate в ботлейн. Да видим дали няма да му е малко гадничко на този Twisted Fate. Вярно, че мисля, че лавият борсър ще се подготвя разслабне. Да, веднага забелязаха те, че ще е по-добре просто да се слабнат. Да се слабнат на време. Отива ботлейна. Да, изглежда, че имаме... Support с AD Carry на мидлейн, двамата мидлейнери в ботлейн, Мирала нареди героите, спектейта. Наредени са. Отдавна, Снежи. Снежи, не ме репликирай, моля те. Да, така. Продължават да си фармят на мид ботлейна. Да. Ноктюрн се насочи. Да, че Ноктюрн веднага се насочи надолу. Той е с този голд карт, това че Ноктюрн не успява да нацели Касадин със своя Дъскбрингър. И се отказва. Мисля, че да, може да цели. Видим... Пред това време обаче Вайса подготвя да се подготвя в топ лейн. Елиз веднага се отправя към нея с този рапел и флаш с него. И дали, че няма да успее да се спаси, First Blood отива за Шен, да. С този Ignite. Ами, доста добре. Елиз изобщо не очакваше, че Вайс е там. Всъщност, този лорд кога беше поставен там? Мисля, че тя отиде да лорд, не така се... Може би да, и Вайл спя доста неприятно приключи за нея, освен това изгори своя флаш, без успея да се спаси с него. Да, но сега Шен, както виждаме, запазва миньоните към своите страна. И имаме пауза. Ти е паузата. Аз ще се възползвам от тази пауза, за да изчезна за момент. В който момент, Мария? Да. Добре. Изглежда, че Шен има проблеми с мишката и затова е паузата, обаче мисля, че тази пауза няма да издържи дълго. И край на паузата, съжалявам, Мирела.
Няма значение, аз просто ще изчезна за малко. Добре, през това време... Идеш, че ли се връща обратно към топ лейн. В мид лейн Сонов маш е доста полк от много, много агресивния лейн на Кейтлин Треш. Въпреки това обаче Вейн успява да фарми доста спокойно. Обаче изглежда, че и Вай и Ноктюн са отправили към този мид лейн. Вай се опитва да влезе, обаче Ноктюн напричаква, свалява доста ниско, флашът е изгорен. Вейн също флашва след нея, не успява обаче да я довърши. Отнася игнайта от Треш. Така че изглежда, че Вай е принудена да се обърне. Няма kill secured в този мид лейн. Дали че Мидлин просто продължава доста агресивно да се полкват. Фарма е доста равен. Обаче трябва да се отбележи, че Вейн загуби флаша си в този екшендж. Топ Джони загуби игнайта. Обаче Вейн е хукната да лично пари си измъкне. Кило отива при Топ Джони на Треш. Гледа, че Сона се разхожда из джунглата. Този да спринг в цяло успява да успели Кейтлин, два решения фоллоуф обаче. Мисна тук от страна на Треша. Еми, да, значи Треш е Bloodthirst 3. Окей. Ще се опитам да го спомни. Без това на мен тимовете са ми доста непознати, както знаете, аз не съм се занимавала с това до сега. Bloodthirsty. Мерси, Джестър. Добре, чакаме Мирала да се завърне. За да запълни дупките, които така оставям. И на мен ми се спи. Съжалявам. Изглежда, че синият отбор се подготвят за лейн слаб. Вейн и Сона иска да се отправят към този бот лейн, докато трябва да отиде мид. Каслин обаче е доста наясно с това и се рекова. Мисля, че и лавите също иска да направят някакъв слаб тук. Да се избегне 2 в 1 лейна максимално. Да, виждаме, че Треш Кейтлин също се отправят надолу, така ще направим втори лейн слаб за тази игра. Направим беше лейн слаб на ADK-тата и саппортите. Да, завърнах се аз междувременно. Да видим какво се случва и какво съм изпуснал аз. Представяме, Вейн в ботлейн е хукнат, той отнася доста демедж от тази Кейтлин. На ботлейн, да, действително Вейн е толкова притисната от Кейтлин, както си мислих, че ще стане. Въпреки, че с тейн саппорт, мисля, че по-нататък в играта ще почне да се види, че Вейн аутскейлва Кейтлин в демидж. Да, Вейн аутскейлва повечето AD Carry-та в момента. Да, както и Сона с този стейн, който дава на своите кери. На топ лейн Шейн вече има... Шейн вече има Spectre's Howl. И изглежда, че 20 милиона напред пред Елис. Да, този ранен кил, който му подсигури неговия джамбър, беше доста... Виждаме, Twisted Fate Ultimate на бот лейн, браво към браво, обаче Ноктюн веднага отговаря. Треш спасява с лантерна, обаче Ноктюн продължава към нея. Има Шенъл върху тази Кейтлин, който не успява да я спаси. Well played. Това беше много добре изиграно. Ето за този ужас говорихме. Ужаса на Ноктем от, който в момента не се сеща. Изглежда, че синият отбор се правят към ботлейн. Касадин се опитва да кантесне. Едва ли ще успее, но лага му се използва своя листлок, за да се измъкне. Продължава да се навърта, мисля, че ще направи някакъв опит за стил, но просто...
Драко не спрен твърде бързо, обаче Вай веднага скача на Ноктюн и Касли не готов, не е готов да я довърши. Вай обаче няма мана в случая, Вейн използва своя байер, продължава да гони този Касли. И изглежда, че ще бъде едно за едно. О, Вейн ще се телепортне върху Лорд, знае Касли, че тя е там. И Касли не вирифтал към нея и... доста... добре от страна на Касли. Много, много добре изиграно беше това. Вейн просто явно не разбра, че съпортваше право върху Лорд и лошо сега изигра това. На топ лейн забелязваме Шен колко много аутскилва е Лиз от демидж в момента. Обаче Гопа е приклещен между Кейтлин и Брафа. Тоест между съпорта и Кейтлин. И Ейсен Хол успява да го довърши. Това беше... не успя той да доджне пилта over Peacemaker-а, може би иначе нямаше да достигне демича на Кейтлин, за да го убие. Много, много лошо се спана тук от куката. Виждаме обаче, че Кейтлин изглежда е получила double buff от този exchange. Да, което в момента я прави доста по-болезнена за Вейн. Виждаме обаче, че въпреки разликата в киловете, голд е точно изравнен. Тук обаче мисля, че Елис... си има доста сериозни проблеми в този топ лейн. Yeah. Обаче Ноктюн веднага се намесва с този... Шен ефирнат наобратно. Успява ратофния да се измъкне. През това няма мача в бот лейн, а Сона е хваната в бокса. Води веднага се мята към нея. Не успява да я довърши. През това време Шен и Касадин се обърнали върху този Ноктюн. Касадин доста труден за спиране с този рифт лок. Обаче успява да се измъкне въпреки това. Тук има обаче 3 души в този ботлен. Мисля, че това е първата кула за играта за лилавия отбор. Успява Володимор да избута ботлинията на Crossfire Gaming и това доста добре им се отрази с една безплатна куличка. На топ лейн обаче Елис отново е много сериозни проблеми. Този рапел не знам дали ще успее да я спаси. Още един Ignite тик и успява да се измъкне. На по-малко от 100 HP един тик на Ignite на Реностигна. Елис в момента се опитва по всякакви начини да се спаси от този Шен. Интересно ми е да прави тя Haunting Guys, което е маската за Magic Penetration. Докато Шен обаче е завършил вече своя Spectre Skull. Да, има той доста ранен Magic Resist, има и много HP. Труден е за сваляне като цяло с състейна, който му предлага Spectre Skull. Ето че Води се насочва към този мидлейн, обаче му се налага да отстъпи, защото Гоп успява да го усети и побърза да отстъпи назад. Интересно дали... Идеята, че имаме 4 души от отбора на бисквити и закуска в този мидлейн. Мисля, че са насочили към тази мидлейн кула. Да, те ще опитат да се изнат и мисля, че ще успеят. Възможно да успеят, да. Идеята, че кулата се сваля доста бързо, този Ноктюн няма да успее да ги удържи още дълго. Няма достатъчно миньони. Те доста добре реагираха отбора на Crossfire Gaming на този сиеч. В момента, всъщност, голд разликата е почти никаква, пренебрежима, въпреки толкова рано в играта. До 3-4K разлика няма, кой знае какво значение. Забелязваме, че Гоп има завършен Шин. Може би скоро ще има Лич Пейн, да видим. Някой момент има само 630 голд себе си, няма да е много скоро. Да, така че всичко, че вероятно се отправил към този Лич Пейн. Да, наистина, той в момента, в който го вземе, ще прави доста демидж. През това време обаче Касадин с този Catalyst, The Protector, Tear of the Goddess, едва ли ще може да го настигне по демидж. Ами в момента Касадин просто се опитва да се насочи към билд, който е по-танки, да го наречем, който значи, че има повече HP, отколкото Twisted Fate, очевидно. Скоро той ще завърши своя Road of Ages, може би. Искам да ти кажа, че Касадин си прави доста демидж, дори само с Road of Ages. Има доста високи бейс валюс, обаче на момента този Лиш Бейн доста ще успее да отредне Катлин за протектор. Да видим все пак. Елис... топ лейн се разменят някакви емоции. Започва тя като че ли да се завръща. Да, този Haunting Guys доста и помага да дръпне напред.
Макар че отново виждаме казуса на Мара Гера. През това време обаче Шена успял да завърши свой спирит визаж. Да, в момента той доста танки и има толкова много състени, че колкото и да спами своята мана Елис, както забелязваме, не може някакси да направи достатъчно демидж, че да го притисне. Може би тя помощ на джунгър отново. Всъщност те имат доста добро комбо Елис плюс Фейт Нохтън, ако успее някой да лане своето сърце, ще не е мъртъв. Обаче виждаме, че Вай се отправила към този топ лейн. Елис отстъпва назад, обаче Вай минава право през Уорд. Забелязваме, че на бот лейн Кейтлин вече има сериозно предимство пред Вейн. Въпреки това обаче Вейн има за цял завършен Blade of the Ruined King, докато Кейтлин сигурно не се просто не се е връщала още, но според мен този Blade of the Ruined King има доста сериозно предимство. Той осигурява много сериозен Power Spike. Така е, да. Това е Power Spike на Вейн в Midlane Game, за който ни е полезнено познат и за който беше банван толкова дълго време. Но Вейн все пак е Ада Кери, което изисква много скил, защото... Виждаме, че синият отбор се опитва да се отправят към този дракон. Може да се получи някакъв вид Dragon Dance. Имаме 4 от линия, 4 от другия отбор по него. Доста добре е лодното. Въпреки това, и двата отбора се стараят да премахнат движение на другия, колкото могат. Идеята, че това се обръща на Siege Blood от синята страна на тази Midlane кула. Пуснат хук. Ами, в момента всъщност не съм сигурна доколко. Имат добър хук, действително. Crossfire Gaming. Могат евентуално да сейджнат тази кула. Но пък от друга страна, лилавия отбор има доста добър wave clear. Избутаха ги до кула и сега вече се насочват. Да, насочват се надолу към дракона. Знаят, че там не е лорното и доста добре се скрива за тази стена. Излежда, че се опитва да пречака. Флаш крешено право върху Вай! Веднага последвано от параноята на Ноктюр. Бокс натрежда веднага след това. Вай се отправя към тази Вейн, не успява да направи достатъчно демедж върху нея. И Вай веднага пада, но Шен успява да довърши тази Вейн. В момента синият отбор гони този Шен, който... Трещава да лъга. И това Destiny право върху Треша на лилавия отбор. И Треш издъхва. Така че доста интересен екшендж. Окей, Кейтлин не достига. Обаче Twisted Fate продължава да гони този Шен. Дали ще успее да го довърши за 100... дали Игнайта ще достигне, успява да го убие. Killing Spree за Twisted Fate, който мисля, че събра 3 кила само от този файт. Кейтлин просто... Да. Продължава да тича, но не мисля, че мога да... Не, едва ли ще успее да се измъкне. Twisted Fate има... Приготвя своя голд карт. Сона продължава да му дава много спид. Обаче, Касадин веднага го обръща върху него. Прекалено дълго гониха, ми се струва. Касадин може да продължава да гони, но се отказва. Да, изглежда, че ще се откаже от това. Ами, защото има голяма вълна миньони. Видяхме пингове върху тази кула. По-добре да се берат фарма. Може би да се опитват за дракон, както виждаме. Изглежда, че дракона беше осуетен за синия отбор. Ето, че видяхме как се стакват ултимейтите от синия отбор. Абсолютно. Това беше много страшно. Много страшно. Това флашка Шендо веднага посебвано от параноята. Много беше сигурно от синия отбор като цяло. Те се криеха през цялото време за тази стена. Знаеха, че лилавият отбор тук няма лордове и просто соната изскочи от нищото. В момента обаче Лави отбор има предимство с виждане около дракона. Да видим, да, имате един розов лорд на... Виждаме, че въпреки че Лави отбор води с една кул и един кил, голда като че ли е с предимство на сините. Сона вече е купила оракул, колко... Всъщност не е много ранен, вече сме на 18-та минута. Доста добро решение от Сона. Знае тя, че лилавия отбор оверлордва и може да се възползва от това нещо със своя оракул. Трябва, че двата топлейнера са се върнали обратно топлейн. Сона е кукната, обаче едва ли ще има фоллоуап. В момента двата отбора като че ли се правят танц на мидлейн. Докато Вай обикаля около дракон.
Овен се опитва да прави... Обаче, Twisted Fate е хукнат и веднага е просто бърсната от Илания отбор. Следва Елис. Няма как да избяга. Елис няма как да избяга от това. Дабл кил за сапорта. Доста интересен kill distribution тук. Support carry Edwards. Да, доста интересен kill distribution за Лилави отбор. Обаче Лилави отбор са готови да се изжим тази кула, няма как да ги спрат. Ще наспява ретонт на Сона. Дали Сона ще успее да се измъкне от това, казни и продължава да я преследва. И накрая кил отива при Шен. Нокия му се налага да флашне. Към Дем успява да избута Вай от него. Мисля, че на левия отбор тук ще им се наложи да отстъпят. Така е, да. Много неочаквано беше хванат този Twisted Fate от хука на Треш. Ако не беше тяло, може би толкова близко до левия отбор, Тим Файт ще за... Обаче, Касадин веднага рифлоква към Nocturne, който използва своя Spell Shield, за да се измъкне от Тейси на хол. И на Касадин му се налага да обрактене, дали ще има трейд едно за едно. Едно за едно с този Касадин. Нямаше Касадин как да избяга. О, ето го това, Destiny. Телепортва се... Идали, че се телепортнал към Кейтлин, обаче Вайтив се да го спаси и мисля, че това ще е дракона за синия отбор. Няма кой да им попречи, обаче Шен и Вайт всъщност слизат надолу, но двама срещу трима, не знам дали ще... Но дракона е осуетен, защото синия отбор през това време преследва Треш. Вау. Просто навсякъде се случва някакъв... Обаче Истона е тук, кокун върху Вай. Която не успява да се измъкне, много килове се разменят, много агресивно, двата отбора остават супер близо, обаче този дракон отива през синия отбор, колкото да затвори дъпката в гола, която се създаде от тези някакви exchanges. И да, наистина вече нямаме абсолютно никаква разлика в голда. Въпреки че и лавият отбор имат предимство от 2 кула и 2 кила, няма абсолютно никаква разлика в голда, даже синия отбор годи с 200. Ако забелязваме как цялото CC на... на Crossfire Gaming. Просто няма как да избягаш от него. В момента, в който Елис ти хване с един какун или да, няма... Свети пусне златна карта, просто няма на къде. Освен това, изглежда, че Сона отново има available flash crescendo. Да, наистина, да видим дали тя се е скрила за тази стена, да видим дали се опита да го ползва. Ако види някой изкуши таргет наблизо, Касадин се е запътил да вземе този лорд. Може би ще се опита тя да направи нещо. Лис успява да мисли своя кокун, на Касадин му се налага да рифтлокне. Обаче Треш този оракъл минава чисти лордовете. Да, Треш всъщно забелязваме, че току-що е отговорил на оракъла на Сона. Забелязваш ли как Елис започва да прави адски много демидж малко по малко без кой знае какви айтеми? Да, всъщност тя се ориентирала към Magic Resist. Единственият AP айтем в момента е този Hunting Guys. Тя прави Magic Penetration билд, който е добър билд за Елис, лесно се постига и прави много демидж, разбира се. Може би скоро ще направи... Може би се опитва да бейтне този Шен за евентуален Nocturne Gank. Навърта се Nocturne, но реши, че май няма смисъл. Nocturne все пак влезе в рейна, но само колко път да отблъсне Шен от кулата. През това време да, в мидлейн излезе, че има голд карт върху Треш. Опитват се отново да хванат, забелязаха те, че проблема е в Twisted Fate. Миналия път Twisted Fate просто веднага, щом си го набелязаха, беше бързна за секунди. Той също вече доста адекватно е отговорил на тези хукове и цялото CC с едно панч. С панч извейл. Изглежда обаче, че Елис е хукната и флейната. Nocturne обаче влиза с параноята право към Кейтлин. Мисля, че влезе с парана дълбоко тук, обаче с този Twisted Fate Ultimate отправили се към Voldemort. Паш крашен направо върху Лилавия отбор, въпреки това обаче не достига демиджа, Вейн успява да довърши Касадин, обаче Шен веднага отговаря с... През това време Кейтлин успява да добие тази Сона, Вейн едва се измъква с 150 HP, дами и господа. Както и Nocturne, двамата доста така на теничко си измъква. Обаче имаше голд карт върху Кейтлин и Лилавият бър веднага го връща върху Twisted Fate с този AC на хол. Няма спасение за него. От цялото това CC. И тук имаме Кейтлин с дъбъл бъв, която е доста страшна в момента.
И се завърши Infinity Edge. Кейтлин също доста дръпна напред. Тя води Вейн с цели 60 милиона. Изглежда, че Вейн, колкото и да отскейлва Кейтлин, просто не успява толкова добре да навакса от ранния си дефицит. Ами за момента мисля, че проблемът в последния тимфайт беше точно това, че тайминга преклена надълбоко. Тимфайта определено можеше да се случи по-добре. Да, изглежда, че има тонът към Елис, обаче Касадин, целта на Касадин е Вейн. Вейн започва всъщност да прави чудовищен демидж, тя в момента се опитва да завърши своя зил и е доста близко до завършването му, бих казала. На Фантом Дансър. Да, Фантом Дансър, зил. Така, това е жълтичкото е зил, Фантом Дансър е до оранжевичко. Фантом Дансър е червен, за който не знае. Червен ли? Не ли оранжев? Червен. Добре, съм доста нисля. Както и да е. Да, Вейн може би сега след като се прибере ще завърши своя Фантом Дансър. И ще започне да прави сериозни количества демидж. Въпреки това обаче Кейтлин със своя завършен Infinity Edge и Phantom Dancer и с този Vampiric Scepter мисля, че се отправила към Bloodthirster. По-скоро Last Whisper. В момента всъщност никой от тях не е тръгнал да стаква армор, доколкото забелязвам, но търни има само един Emblem of Valor. Да видим все пак какво ще реши тя. Касадин също започва малко по малко да става едно малко чудовище. Доста по-танки е Twisted Fate в момента и Twisted Fate всъщност, на Twisted Fate също му се наложи да се обърне повече към дефензивен билд след всичко ТЦ, което му се издава на момента. Обаче Сона отнася доста полк и е абсолютно melted. Тази Сона колко много критове отнесе тук ще. Просто... Изглежда, че трима души от синия отбор се опитва да се опитва да опазят тази мидлейн кула от 4 от Лилавия, докато двата топ лейнера още се бият в собствения си лейн. Тази Кейтлин колко много демидж прави, просто... Два крита айтема, доста неприятно положение, особено с пасива. Да, действително в момента просто... Много сериозен демидж. Трябва да я изпаряват първо, ако искат някакъв шанс за победа в тимфайтовете, защото тя е действително много напред. Въпреки това обаче Касадин не отстъпва изобщо по демидж. Okay, да. Освен това, Лилавия отбор имат по-добър фронтлайн. Имат цели два героя, които могат да пилват и за двете керита. Да. Да не говорим, че Касадин по принцип е мобилно кери. И не му трябва кой знае колко пил. Докато за Crossfire Gaming фронтлайна е малко въпросителен, защото имаме Nocturne, който е... Имаме Nocturne или сега, че Nocturne винаги се отправя към баклайна на враговете и мисля, че в случая няма кой да пилва за тази Вейн. Наистина, Елис също може би се опитва да дайва, тъй като в момента... Тъй като се оправила към този Magic Penetration билд. Доста липсва пил за Вейн и за Twisted Fate. Има само една Сона, която може... Обаче, Паранойя право върху Касадин, фоллъв на този голд карт и също доста бързо го свалиха. Хвана Out of Position малко този Касадин, отнесе цялото цвете на света. Обаче, изгорен беше Нокти на ултимейта за това. Да, но не мисля, че в момента те просто се опитват по всякакъв начин. Искам да обърна внимание, че това беше първа кула за синия отбор, докато Лилавия вече имат 4. И синия отбор тук се отправят към този дракон. Но мисля, че няма да успеят да стигнат време, за да ги спрат. Вече сме в мидгейма, доста повече AD. Всъщност... Да, в момента Twisted Fate очаквам да си вземе нещо по-офанзивно, защото той има само Lich Bane и Банши Спейл. Да, което просто изостава доста по демидж от Касадин. Обаче Лилавия отбор иска да отговори с Барон на 28 вината, доста претенциозно. Веднага забелязания това Destiny от страна на Twisted Fate. Започва се и на отбор да се събира към Барона, но дали ще стигнат на време, много беше на търпения бъд. Според мен дори да успеят да стигнат на време. Елис и Twisted Fate вече са пристигнали, обаче доста зоните на лично този Барон. Смайта успява да вземе Барона. Елис умира в опит да го стилне, изгорен беше флаша на Сона, обаче Касадин преследва Вейн със своя Рифт Уолк, Бариер се опитва да спаси от Ейсин на Хол.
И дали че Касани обаче продължава да гони със своя ултимейт. Доста демедж от негова страна. Оу, с тази Сона няма шанс. Но крещен добро върху 4-ма, дали ще спеш да спаси, а Вай ни се налага да използва своя ултимейт върху нея. Salt and battery LP, дами и господа. Просто тези флашове, лутове. Да, много, много gap close, много crowd control. Много добре решиха отбора на бисквитките, че имат някакво предимство и трябва просто да се възползват по всички абсолютни начини, за да увеличат тази разлика в голда. Това изгърмяха толкова флашове, лутове и така нататък. Те просто знаят, че в този момент Crossfire Gaming няма с какво да им отговорят, защото ги превъзхождат по демидж, превъзхождат ги по темплайн. Но пък, ако успеят да търтваме достатъчно дълго, може пък да ви е някакъв комбек. Възможно е, а пък и докато не е толкова голяма. Имаме и Vayne, която скелва доста добре в този late game. Обаче има сиич на тази ботлейн кула. И двата отбора са се насъбрани натам. Мисля, че просто се очаква някакъв финишейт. Да видим, всъщност не мисля, че могат да я сиич на тази кула. В момента нямат флашове някои основни герои от страна на бисквитките. Касадин се намества от горната страна на стената. Има хук върху Алис, обаче мисля, че това просто не беше целта, на която се надяваха. Ами ультимата на Трежа в момента също така не е available. Може би се чакат някакви кулдаунс. Видим, ще вземат е тази кула, ми се струва. И Елис отново е пукната, няма да успее да се измъкне от това. Твърде много демедж от лилавия отбор. Мисля, че тази игра, това си просто е ултимативният враг на този Елис. И Nocturne също доста демедж отнаси Assault and Battery право върху него. Успява да пусне параноята, но не може да се спаси с нея. Сона е хваната в бокса на Треш, продължава върху тази Vayne. Получават шътдаун за нея. Мисля, че това ще бъде GG за бисквити закуска. Не мисля, че те имат какво да направят. В момента те таймари гейм са прекалено дълги. Мели скоро ще се върна, обаче мисля, че няма да успее да го пази сама, а пък и Гопа отнася доста голям, доста сериозен демедж. Доста демедж от доста късовина. Елис тича към тях с хомгарда, обаче не успява да направи кой знае какво на този треш. Или просто GG, уолплейт. Много добре се възползваха те от своето ранно предимство. Успяха да го утилизират, така да се каже. Просто накрая направиха, наистина изгърмяха спеловете си предварително, но го направиха с цел просто да могат да свършат играта по-бързо, което и направиха. Както видяхме, направиха един финален пуш и Crossfire просто нямаше с какво да отговорят. Много добре изиграно, браво бисквитки. И сега можем да направим някаква пауза преди финала. Да, ще направим една лека паузичка. Докато чакаме браките да се апдейтне, разбира се. Или всъщност аз мога да остана тук и да ви отговарям на въпросите. Ако имате такива, разбира се. Да видим някакви... Да. Другият отбор на полуфинала, т.е. другите два отбора на полуфинала, Шопска салата и Kill Count Lost в момента играят. Доколкото разбирам се на 17-та минута, така че ще трябва да ги изчакаме да свършат. След което да наблюдаваме финал. Ако имате някакви въпроси, сега е времето да ги отговаряте, т.е. да ги задавате. О! Така че, давайте. Не мисля, че някой от нас зеква, но между другото се случва, когато трябва да говориш прекалено бързо. Ако не си каспал, няма да разбереш, но когато трябва да говориш прекалено бързо, понякога се случва да направиш лапсус. Но благодаря за градивната критика. Така, финалиста печели момент. Така.
финалиста, т.е. първият отбор печели 20 евро в РП, в смисъл всеки един от тях. Вторият отбор печели 15 евро в РП, третия 10 и четвъртия 5. Общо взето това е всяка седмица, наградите са едни и същи. Така че, да. Ако да, има награда. RP. Така че, просто ако искате малко повече РП, питат те дали си живяла извън България, защото имаш прекрасен акцент, когато говориш на английски. Не съм живяла извън България, просто страшно много съм се интересувала абсолютно всичко свързано с League of Legends. И просто знае английски добре, лол. Да, и просто... Is it that surprising? Не знам, просто, защото с много хора съм си говорила и сега преди по-малко от месеца всъщност бях в Англия, така че... Някой път ще направим стрим на английски. Да, стрим на английски ще бъде много по-лесно, гаранция. Нали? What do you say, guys? Do you want an English stream? Чакай, малко говори. Ако искате, можете просто да напишете в страницата на Афка TV, примерно. Едва ли ще е точно някой Go for Low, но може да се направи някакъв английски стрим. Примерно, да. Да видим. Между другото, в момента имаме 208 вюера. По едно време видях, че са към 215 или нещо такова. Така че, много ви благодаря отново за това, че сте с нас и че подкрепяте нашата кауза. И така, да видим скоро дали... Имаме ли някакво развитие с финалите? Имаме развитие в застой. Изглежда, че другата игра ще има да я чакаме. На колко сте? Мария е на 17, аз съм на 22. Аз съм бабата на Лол. Holy shit. Да. Камера може да се намери, но в случая това не е най-важното за стрима. Просто искахме... Тъй като днес има ремонт, отново ще кажа, в студиото на Афака TV. Просто идеята беше да подкараме стрим колкото се може по-бързо. Без... Моля ви! Окей, без лични въпроси, плиз! Така, мисля, че горната част от браките са свършили току-що. Вот и гледам, че пак има някакви проблеми с турнамент кода. Не, просто браките не се апдейтва сам, което е доста неприятничко. Сега ще видим. Апдейтно се е бракета. Браво на бракета. Разгеле. Kill count lost били шопската салата. Жалко, обичам шопската салата. Обаче нямаме tournament code. Ще проиваме. Не, нямаме tournament. Да. Да, добре. Така. Не съм живяла в Англия. Просто е била там. Холи. Развален телефон.